Страшна и дволика е съдбата на доспатското село Барутин. Място на мъченичество и геройство и място на позор и родоотстъпничество. Време разделно от векове живее в злочестото родопско село. Когато след завоеванието на родопите, турците нахлули в доспатската долина, те подложили на огън и меч местните български села. Оцелявал само онзи, който сменял калпака с чалма. Когато стигнали до село Барутин, дивашките орди срещнали твърд отпор. Водени от благочестивия си свещеник, селените твърдо отстоявали вярата си. Той, като истински пастир, водил христовите следовници в това време разделно. Гневът на османлиите се насочил именно към него. Те решили, че като го накарат да смени вярата си, и другите, по примера му, ще се покорят. Отецът не се поколебал. Той дори не се замислил. Просто положил главата си на дръвника и по този начин спасил не само душата си, а спасил от грях цялото село. Свещеникът бил заклан в един дол до селото, който и до ден днешен носи името Попов дол. Не всички обаче последвали неговия достоен пример. Мнозина са оказали слаби, преклонили глава, сложили чалма, а с вековете станали най-ревности поклонници на мюсюлманската вяра. През 1876 година именно от село Барутин били събрани най-безчовечните башибозуци, окървавили батак. В злочестия батак потурчените барутанлии изклали над 5000 техни единокръвни братя, само защото били християни. С позор в историята е изписано и името на най-известния барутанлия, водача на дивашки орди, кръвожадния Ахмед ага барутанлията. Но Бог въздал справедливост. Ахмед ага умрял от проказа в страшни мъки. А християнският свещеник, заклан в тъмните векове заради Христа, се възнесъл на небето за вечен живот –